Представете си, в тежка финансово-икономическа криза да спрат която и да е била оперативна програма, това означава, че ние лишаваме страната си от този финансов ресурс, който е така наречения свеж финансов ресурс, който е гарантиран, че ще влезе в държавата в предстоящите месеци и години. Знаете, че има 38% изпълнени проекти, освоени средства и 100% договорени, което означава, че в рамките на предстоящите месеци тези проекти ще започнат да се изпълняват, но те ще се изпълняват и 2014-2015 и ще бъдат разплащани в тези години, което означава, че 38% са влезли над 10 милиарда лева. Представете си колко пари ще влезат от останалите до 100%. А паралелно с това от 2014 вече започва новия финансов програмен период, което означава, че след втората половина на 2014 година реално ще започнат да се разплащат и някои от тези проекти, които ще започнат да се изпълняват. 25 милиарда е нетната сума, която ще влезе от Европейския съюз. Със съфинансирането от българска страна говорим за около 32 милиарда. Разделете ги на всички тези години от 2014 до 2020 и ще видите колко са парите, които ще влезат в България реално за земеделие, за туризъм, за инфраструктура. Ето, давам за пример, когато сме в Велико Търново и това, което с колегите сме говорили, това, което се е настоявало и от Горна Оряховица, и от Велико Търново, магистрала Хемус да мине по-близо до Горна Оряховица. Защото Горна Оряховица има невероятна възможност да стане един истински индустриален парк, който да даде възможност за карготовари, летището да се използва, железница, която също може да изкарва много от тези карготовари, които биха идвали в България или трябва да се изнесат извън пределите на страната. И разбира се, Велико Търново със своята история, ние не трябва да говорим само за морски и за зимен курорт, а трябва да говорим и за културен туризъм. И това всъщност е голямото богатство на старопрестовната столица. Ето това са неща, които според мен трябваше в подобен формат да присъстват представители на всички партии. Вие също да присъствате, за да може, когато говорим, да кажем, кажете какво правим. Защото чувате какви са основните послания на Българската социалистическа партия. Строеш на АЕЦ Белене. Чувате обаче какви са посланията на Движението за права и свободи. Те казаха официално, че не са за АЕЦ Белене. Чувате какво казва Атак Волен Сидеров да прави АЕЦ Белене. Виждате какво казва Костов или Кунева, вече не знаем какво казва, но за Костов примерно той е категорично против АЕЦ Белене. И ми представете си диаметрално противоположни партии да участват в някаква коалиция и смятате, че това ще бъде стабилно правителство. Нищо подобно. Това ще бъде само някакво разпределяне на бъдещи икономически дивиденти, но когато бъдат спрени тези фондове, защото сами разбирате, че 2009 година бяхме в много трудна ситуация. 1% усвоени средства и 18% само договорени. Но бяха блокирани и бяха спрени всичките еврофондове. Е, с какво можем да работим? Ето в момента аз си говоря с кметове, които имат оперативност да финализират и да започнат изпълнението на дадени инфраструктурни проекти, които са за милиони левове. И в момента всичките кметове казват, просто министерствата реално са блокирани. Разбирате ли, с тази агресивност и това институционално вече дестабилизиране води до това, че реално държавата е пред огромен стрес цялата администрация. Освен, че тя си работи по принцип в много случаите много тромово и за голямо съжаление отговорността трябва да се поема от горните нива, министър, заминистър, съответните други ръководители, които са в съответните ведомства, защото има политически ангажимент всичко това да се случва и да се случва максимално бързо. Ето вчера бяхме в Русе, хора, които се занимават с биодизел и с мощности, които са инсталирани в Австрия, те искат в момента завода си да го пренесат в Русе да го инсталират. Защото просто искат да си затворят там мощностите, по-скъпо им излиза, а тук в България ще им е по-евтино. И това, което те казват, че в момента единственото, което искат, е да има правителство, което да е стабилно, защото 8 месеца
е времето за пренасянето на всички тези инсталации от Австрия да дойдат до България и да започне производство на съответните горива. Но това, което казва, че в момента администрациите, когато са блокирали, всъщност около една година ще им отнеме процедурите за съгласуване за всичко това, което се прави. Ето това трябва да бъде преодоляно. И ако не го преодолееме, трябва да ви кажа, че с агресията ние реално деформирахме подрастващи. Защото аз трябва да ви кажа, че сутрешните блокове просто вече не ги гледам от повече от година. Защото как да гледаш, когато всъщност сутрин, когато си седна с детето си да закусваш и в един момент вижда само някаква агресия, някакъв случай. Ето вчера бяхме в Русе, изпитах истинско удоволствие, когато един преподавател по математика каза, че за Хонг-Конг искат да отидат деца, които трябва да участват в някакво международно състезание по математика. Показа капитана на отбора, който беше един ученик някъде около 10, 12 или там 14 години. И всъщност те се нуждаят от 10 000 лева, за да могат да отидат, да си закупат билети, всичко останало за сметка на организаторите. Ми, ето ние от партийната субсидия веднага договорихме днес да направят една среща с Пламен Нунев, който ни е областния ръководител, и да може действително тези деца, и ето тези модели трябва да показват. Защото тези модели могат да запалят и всички останали дечица.